Така. Изпитвам страх от ядо. Започни. Имам нужда от... Ами... В момента... От един басейн. Басейна е у нас! По-голям. Колко по-голям? Все едно. Какво искаш да ти построя истински басейн? Той Айде. мика, че ти е достатъчен. Да. Недоволна си винаги. Нищо не можеш да Имам убедиш. нужда Сега, от студен чай. Сега, имам нужда от прегръдка. Аз се прегръдна. Не ти! Скарай се. Така, обичам мама и тата. Баба и дядо. И майка ти, баща ти. Така, липсва ми... Когато бях малка. Когато спах в детската градина на обед. Да. Искам... нещо сладко. Шоколад. Искам... Искам колет. Билет до Корея. Така, никога не съм... Никога не съм качвала с парашут. Вземи думите от устата. Никога не съм... Качвам с парашут. Да знам. Мамка му! Така, прекъсваме. Аз ще довърша. Значи, никога не съм... пробвала да се убия. Така, никога не бих наранила някой човек и да го правя умишлено. Да. Винаги ще се опитвам да бъда следващ. Да. Чао! Не! Валя те. Значи аз отговорих на всичко, ти трябва да отговориш на никога не бих и винаги още. Никога не бих... Никога... Ти какво отговоря на това? После ще видиш ти какво. Никога не бих... Май това са на 2 минути. Добре, се едно, зарежи... Да. Слона казва да спрям. Винаги ще бъда всеки си мама друга. Да. Боже, 2 минути нещо. Чакай.